селска ювка. Домашна селска мушка. Една класическа рецепта за домашна селска ювка. Точно както я правят по селата. Хайде отиваме да вземем голямата софра. Утър тук. Нищо. Хайде. Някой дойде ли сте? Вземи. Не е ровно ли? Да. Кажи се да ти покача. Измихме първо хубавичко софрата. Да. Първо пресяваме брашното. Ето. Сега е ред да добавя другите съставки. Яйца, домашно прясно мляко, олио, сода бикарбонат, сол и щипка любов. В една тенджера счупвам 10 яйца. Добавям около кафена лъжица сол, за да се разбият по-бързо и по-хубаво яйцата. Още 4 яйца, общо 14 яйца. Добавям литър и половина прясно мляко. Още малко ще добавя, докато се напълни цялата тенджера. Ето колко съм сложила. Сол, около една шепа на вкус. Сода бикарбонат. Гледово олио. – 150 мл олио. Разбърквам цялата смес хубаво. Ако е безсолно, ще добавя още малко сол. Но не е солено 100%. Сега солта, която сложих, дойде ми доста безсолно. И зато и добавям още толкова сол. Фактически една голяма шепа. Изсипвам част от сместа. То цялата тенджера. Хубаво изплаквам тенджерата с сместа. Почвам да меся тесто. Ето го, тестото. Ще разделим тестото на малки топки. О, голямо тесто! Да. Много е голямо. Видя ли какво тесто направихме? Голямо тесто. Добре. Така. Покажи, Зара. Тестото покажи. Така. Режа тестото първо на 4. Когато с децата работиш, така става. Да.
О, така. И такива топки. Още ли топки? Готовите. Готови. Сега ще ги оставиме да втасат и почваме да ги... Часа е 14 часа, най-горещото, идеалното време за юфките. С метлата. Готови са. Я да видим коя е по-дебелата. Тази. Тези кори за домашна юфка не трябва да са много тънки. Трябва да са малко по-дебели, защото ги сварим. Те ще станат като попара. А нашата цел да станат като макарони. И зато и не ги точим много тънки. Оставяме ги малко по-дебели. И тази дебелина е идеална. Сега ще оставя тук да се пече и да цъфне като цвети, да се пукне. Много си цветка. Пръскам, пръскам! Снимаш в момента. Тихо. Я да проверим сега. Те трябва да се обръщат. Зара? Да отидем ли пиянне? Обръщаме. И аз ли? С две ръце. Това ли? Да. О, скъса се. Моето се скъса. Добре. Те са готови. Почти. И така трябва да се отварят. И така. Ето по този начин.
И другите са почнали. Иди с чехлите да стъпваш. Събуйте чехлите. Обръщай, Зара. Това ли? Да. Така ли? Да, браво. Не знам. Те почти са готови вече. Ето, че ювките са готови. Сега ще ги сложа в една тава и после в фурната да ги печем. На 250 градуса за кратко, колкото да станат като златист цвят. Последната тава, последните ювки. И ето, готови са. Вау! Най-накрая приключихме с ювките. От 10:30 до 7 без 18. 18:42. Цял леген ювка. Домашна селска ювка. Много искам да я. Може ли да взема? Айде. Кое нещо? Какво стана? Горещо ли? Това е топло. Хареса ли ти, Зари?